Здравейте, хора! Аз съм Бождар, а днешното клипче, както може би повечето от вас са разбрали от заглавието, ще бъде на тема въпроси и отговори. И добре, нека да започваме. Тук съм си записал въпросите, които ме питате, само да кажа, че няма да мога да отговоря на всички въпроси, тъй като те са много и клипът ще стане прекалено дълъг. Първият въпрос е от Пресян Генов. Имаш ли тел и как слагаш фигурите в заглавието? Ами да, имам тел, защото иначе няма къде да качвам клиповете си. Качвам ги от телефон, а не от компютър. И как слагаш фигурките в заглавието си? Ами слагам фигурките в заглавието си, тъй като те са ми от клавиатурата, просто ги поставям. Само така, че моят телефон е на марка Samsung Galaxy S3 Neo. Даниел Манов пита. Гей. Не съм гей, просто ако ме мислиш за такъв, може би заради моя глас. В момента мутира, тъй като аз съм на почти 14 години, след 2 седмици права 14 години и момчетата на тази възраст им мутира гласа. Добре, следващият въпрос е от Ана Кристина Гергинкова. Ти мека китка ли си? Ами не съм мека китка, ти сигурно също мислиш, че е заради гласа ми. Не е заради това и аз в някои случаи гласа ми става много тънък, в други случаи много дебел. Това не е заради мене, това просто е така при мъжете. Весто Гатева питам, ти момиче ли си? Ами не съм момиче, простата причина, че също и ти мисля, че заради гласа ми, мисля, че не се държа като момиче, просто може би имам някакви лоши навици, които ще се опитам за клиповете ми, а и в живота да си ги оправя. Следващия въпрос е от Магдалена Илиева. Тя пита от кой град си. Ами аз съм от София. Живея в София, имам вила в Бояна, но повечето от времето си живея в София, както и уча в София. Константин Къртев пита, говориш като момиче? Ами не говоря като момиче, просто пак ви казвам, просто ми се променя гласа, за което съжалявам, че така пред клиповете ми не го правя нарочно, просто така се случва. Взимам всякакви хапчета, каквито има, но просто не помагат, може малко да го ускорят, но пак не е достатъчно. Но се надявам, тъй като по принцип в училище ни казва, че при момчетата става от 13 до 18 годишна възраст. Се надявам след 4-5 години да се оправи и ще издържа до тогава, ако знам, че вече ще имам друг глас. И добре, нека да продължим нататък. Следващия въпрос е от как се прави. Пита на какво преработваш видеята си. Преработвам ги на телефона, обработвам с KineMaster, eMovie, видеоредактор, Neo 12, Neo 13 и други. Канала Заплетен на Криси пита. Каква порода ти е кучето? Моето куче, както сте разбрали от предишното видео, ми е порода кокер шпаньол. Само да поясня, че е испански вид кокер шпаньол, а не американски. Разликата може би малко хора я знаят, но за тези, които не я знаят, ще кажа. Испанският кокер шпаньол е с по-гъста и по-дълга косина, отколкото американския. А американският е с по-къса, по-тъмна и не чак толкова пластова кожа. И също така иска да ви кажа, че ще направя клип след този за Бърди Хол. Преведено на български означава какво получи за Коледа. Ще го кача. Мисля, че рождения ми ден ми се пада на 4 февруари, така че може би тогава ще кача видеото. Ще го обработя задължително и ще ви покажа това какво съм получил за Коледа. Това е клипчето за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up нагоре. Се абонирайте за моята страница. Чао!